небеса без ума, без ума. Твои глаза, твои глаза. Здравейте, приятели! Днеска се уверих в това, че в съдебната система се назначават истински, истински, ама истински мъжки некомпетентни съдии. Според съдя Иван Бедачев от Асеновградския район, Асеновградския районен съд, лоби на Цацаров 100% и по наследство и на Гешев, според въпросния съдя, мотивите към съдя, към решението на съда, не трябвало да се връчват на странични. Аз за пръв път чувам такава съдебна практика. Явно със сигурност господина не си е взел изпита при доцент Гунева, защото ако той беше казал това нещо на доцент Гунева, веднага ще да бъде скъсан на изпита. Според въпросния съдя, решението, присъдата и мотивите не са едно цяло. Това били два съдебни акта. И когато са мотивите били издадени, в последствие било отложено издаване на мотивите, те не трябвало да се връчват. Да. Това е смешно, защото Европейския съд в Страсбург досега е осъдил България точно заради подобни процесуални нарушения, изключително нарушаващи правото на защита на страната. Те, как така, мотивите съдебен акт били отделен съдебен акт. Има прекалено много съдебна практика, и не само съдебна практика, има осъдителни решения точно по този въпрос, които постановяват и създават едно задължение, една норма, че съдебният акт, присъда, решение са едно единно цяло. Следователно, правилата за връчване на съдебния акт, присъда, определение и така нататък, и неговите мотиви са абсолютно. И в случай, че не се връчват мотивите, тогава как тази страна би могла да упражни конституционното си право, защото това вече е конституционно право, да обжалва съдебния акт в частта за мотивите. Не знам каква е тази съдебна практика, и разбира се, това е не само неправилна съдебна практика, това не е само порочен съдебен акт, това е абсолютно процесуално нарушение, но благодарение на промените, направени в наказателно-процесуалния кодекс по време на управлението на престъпника Бойко Борисов, вече част от съдебните актове не стигат до Върховния касационен съд и тяхната инстанция дори и за искане за възобновяване е апелативен съд. Тоест, едно дело не може да излезе от съдебния окръг, в който е. Знаете, на местно ниво как се решават нещата. И това е благодарение на господина, който трябва да се замине по най-безболезнения път, най-бързия начин да напусне политиката, за да се спаси на това, на което сиди. И многократно съм казвал, че съдебната система е система, в където всичко е прогнило. Наблюдаваме следната тенденция. Много хора обичат да генерализират нещата, аз обичам да говоря с факти, с доказателства и с доказани обстоятелства, които са факти. Генерализирането, това, че всички съдии, всички прокурори са лоши,
е неправилно. Това не е вярно. Една голяма част от съдиите в съдилищата са изключително принципни и спазват закона. Знаете ли обаче къде е проблема? Че основните дела, важните дела, никога не отиват при тях. Защо? Защото за председателя на съдилищата, особено в големите съдилища, се назначават подобни водевилни индивиди, които не познават закона, които не притежават моралните качества за съдии в българската съдебна система и разпределят делата по така наречената система за случайно разпределение на делата на сигурни и благонадежни съдии, които очевадно не са си взели дипломата след изпит при доцент Гунева. Защото аз съм абсолютно убеден, че няма с човек, който да си взел изпита при доцент Гунева и да твърди такива комични неща. Аз не знам как се назначава. Това е дел. В момента пак ще си говорим с съдебна система като цяло. Аз многократно съм казал, че вътре в съдебната система има една борба между две фракции. Първата фракция е тази на Бойко Борисов, Цацаров и Гешев и Пеевски. След другата фракция, която не е по-малко лоша, е фракцията на господин Прокопиев, Америка за България и на Отворено общество. Голяма част от окръжните съдилища, особено в големите градове, са точно назначени в такива въпросни съдии. Говорил съм много пъти за Бургаския окръжен съд, Бургаския апелативен съд, че там преобладават хора назначени с лобито на Валери Симеонов и господин Сикаджия на премиера. В Пловдивския район целия преобладава почти изцяло лобито на Бойко Борисов и Цацаров и Пеевски. За разлика от това, в Софийски районен съд, Софийски градски съд, почти изключително преобладава влиянието на Америка за България. А това влияние на Америка за България и господин Прокопиев, кръга Капитал, е свързано изцяло с получаване на грантове от Отворено общество. И това е доказано. Нека съюза на съдиите в България, ако е честен, той не е честен, да покаже сметките си и да демонстрира пред обществото, че не уронва престижа на съдебната власт и не взима 1 милион от Отворено общество. Отворено общество е структура, която се води не правителствена организация, но реално поставя правителствени цели, политически цели. Това е ясно за всички. Знаем за лобито към гей парада, лобито към мигранти, лобито като всичко антибългарско и антиродно. И тази организация спонсорира с по няколко милиона евро всяка година Съюза на съдиите в България. И вие си мислите, че когато отидете в съда, ще получите една, половин, четвърт справедливост. Не. Надявайте се на това, ако не попаднете на някои от тези лобита. И разбира се, вашето дело не е с обществен интерес или не пречите на някой. Това, което исках да ви кажа, че некомпетентни съдии, които ако днес положат изпит по право при доцент Гунева, със сигурност няма да получат и тройка. Няма такъв юрист завършил, който да твърди, че мотивите на един съдебен акт не са едно цяло със самия съдебен акт. Това е в родната България.
сега ще ви дам още едно сравнение. Сега някои може да кажат, че не съгласни с мен. Подкрепям протести, подкрепям граждански неподчинения, подкрепям и покани, подкрепям всички действия, насочени към подобряване на статуквото и упражняване на обществен контрол, разбира се. Защото това представлява обществен контрол. Не съм съгласен обаче, хора, които се борят за законност, самите те да нарушават закона и то брутално. И тук не говорим само за закона, формалния закон. Не говорим за нарушаване на цялостни морални устои на нашето общество, което аз съм възпитал. Аз не мога да приема, че хора, които се борят за законност, при каквито и да е обстоятелства, при каквито и да е положения, биха ударили жена, биха разривали деца. И не ми казвайте, че сте били нападнати с 1 км в час. Бойко Борисов трябва да се замине, трябва да бъде осъден и може да ви се строи крайно, но за мен неговото истинско наказание би следвало да е въжето. Но не смятам, че в момента ние си помагаме, за да постигнем тази цел, ако бием жени публично. Многократно съм казвал, че светът, колелокълбото на земята се върти от младите и от интелигентните хора, от интелигенцията. Ние нищо няма да можем да направим с кондурджийче. Ако искаме истинска промяна, трябва на наша страна да бъдат интелигенцията и интелигентните млади хора. Само че аз не познавам един интелигентен човек, който би разбрал от това търсене на законност от хора, които бият жени. И в момента тези, които го направиха това нещо, направиха изключително голяма услуга на Бойко Борисов. Изключително голяма услуга. Защото те дискредитираха цялото недоволство. А недоволството е напълно основателно. С оглед на стандарта и най-вече липсата на справедливост в България. Защото до някъде, поне в големите градове, заплатите до някъде успяха да стигнат до някакво ниво, но не благодарение на ГЕРБ да не се приписват заслуги. Защото това е просто една тенденция в Европейския съюз. И няма как една европейска държава да поддържа такъв нисък стандарт и ниски заплати. Но основният проблем в нашата страна е липсата на справедливост. А монополисти на липсата на справедливост, преди малко ви обясних кои са. Бойко Борисов и неговите лобита, и господин Прокопиев, Отворено общество и Америка за България, и техните лобита. А техни лобита са Христо Ивановци, Хаджигеновци и така нататък. Аз подкрепям протести. Те трябва да продължат. Но трябва да има стройна организация и да не се допуска профанизиране на каузата. Защото това беше изключителна профанизация. Аз лично, като човек, който е организирал десетки протести, хилядни протести в София, Бургас и в много други, и в други държави, в Чехия и в Швеция сме организирали протести. В Малмю и в Гьотеборг. С една наша сътрудническа организация. Но няма значение. Аз лично бях отвратен от това, което видях. Но това не означава, че всички протестиращи са такива. Просто връх вземат такива. И ние правим грешката, че го допускаме това нещо. А това означава, че нашата кауза ще доведе до крах, до пълен провал и до дълга летаргия след това. Защото хората вече няма да вярват в протести, няма да излизат на протести, защото както се случи и през 2013 година. След 2013 година да събереш хора на протести е много трудно. Освен, както виждате, отровни трия и т.н. бошковци събират ги, защото
защото на всички е ясно защо. След 2013 година, когато бяха платените протести на Америка за България пак, след това хората вече се разочароваха и спряха да излизат на протести. Аз предусещам, че това ще стане и сега. А това е, ако ни помага на Бойко Борисов и на тези, които ни мачкат, аз не знам кое им помага повече. Защото ние в момента и дадохме нож в ръката. И много хора ще бъдат за и ще дигнат ръката си и ще подкрепят да бъдат прекратени тези протести. Не защото не са недоволни, а защото не могат да се отъждествят с това, което се случи. И е много голяма грешка, вместо да си посипят главата с пепел и да изкарат тези хора, които са виновни за това нещо, и да се дистанцират, да се разграничат от тях, те поеха много грешна политика, като започнаха да обвиняват жената гербаджийка ли е, платена ли е. Това никой не може да го каже. Може и да е просто изнервена гражданка, но може. Но вероятно може да е и гербаджийка. Разликата обаче е следната, че тя отговаря само за себе си. И тя изложи само себе си. А тя коя е? Някоя си. Коя знае? Тя не представлява никой. А това, което се случи, изложи цялата кауза. И помогна на Бойко Борисов. Дари му спасителна сламка. Този случай дари огромна спасителна сламка на Бойко Борисов. И ако в момента не се реорганизират тези протести, не бъдат изгонени такива, не би ги нарекал лумпи, защото за мен това не беше. Това бяха хора, които най-малкото са нелегитимни да искат законност. Имаше много хора, които ги спираха и казваха, че това нещо е неправилно, защото има деца в колата. Но те не успяха да наделят. Наделя злото. Аз лично, моята позиция е следната. Ние сме доброто, а те са злото, нали така? Ако нещо съм се объркал, ако и ние сме злото, тогава аз трябва да се разгранича. Ние сме доброто, а те са злото. Ние не трябва да правим това, което те правят. Защото хората, нормалните хора, най-вече интелигенцията, хората, които мислят, които променят, въртят света, тези хора никога не биха се отъществили с това. Биха се разграничили от това. А ние нямаме шанс. Никакъв шанс нямаме без интелигенцията. Затова откъде тръгнах, докъде стигнах, но както е казал един стар, както е казал един стар римски сенатор, Картаген трябва да бъде разрушен. Той започвал и свършал всяка се реч с тези думи. Картаген трябва да бъде разрушен. Така е, затова е, може би аз винаги стигам до това. Защото глава, наистина рибата мирише към главата. Некомпетентността на хората в ниските нива и в съдебната система и в държавните служби е плод на тази лобистка система, която в България вече стана като емблема, като герб на България. ГЕРБ направи герб на България, който оприличава държавата ни като една лобистка, изцяло напълно лобистка система. Където не качествата, не знанията, не способностите са определящи. Определящи са послушанието, изпълнението на поръчки, липсата на морал и това, което се е
разпространява в обществото. Тази приказка, която аз не приемам и никога няма да приемам, че моралът бил пречил. Не, моралът не пречи. Моралът не пречи. Моралът трябва, хората трябва да имат морал. Защото иначе превръщаме нашето общество не в общество, а в една джунгла. А човекът е социална личност. И живее в гората като вълците. Извинявам се, ако съм ви додял, но това е, което исках да ви кажа. Ще се виждаме скоро пак. Чао!